уважаеми зрители! 8 седмици преди Възкресение Христово църквата отбелязва неделя Месопустна. Този ден народът нарича местни заговезни. Празникът е с подвижна дата, тази година се пада в последната седмица на февруари, на 27-ми разбира се, в неделя. Днес в Огорна трапеза ще поставим акцент върху този празник, защото той е свързан с храненето на българите. Как точно, предстои да научите малко по-късно. За днес планираме и рубриката Ето находка, в която ще ви представим женска певческа група към Народно читалище Христо Ботев, 1928, село Говедарци, община Самоков. И така, след като вече уточнихме сценария за днес, сега следва да стартираме с хубава народна песен. Основна тема на предаването е празника Неделя Месопустна. Това е неделята на Страшния съд, третата неделя от триседмичния период преди започването на Великия пост. На този ден църквата напомня съда на всички хора, които ще застанат пред Божия трон в деня, когато Христос отново ще се върне в славата си. Местни заговезни, макар и с променлива дата, винаги се отбелязва в неделен ден, точно 8 седмици преди Велик ден. Смята се, че е първият празник от пролетния цикъл. На разположение съм днес да ви разкажа още за този празничен ден, но нека да отложим този момент с една песен време. Ruške, mori, čorap, lisi, pletaš. Ek, mori, ruške, bela, ruške, daj mi
Сега следва да ви разкажа и за народните традиции, свързани с местни заговезни. Всъщност ще започна с съботния ден преди празника. В съботата преди местни заговезни се почитат починалите близки. Отбелязва се задушница преди Великия пост. Както при другите задушници, ходи се на гробища, прекадяват се гробовете, прилива се с вино и се палят свещи. Раздават се подавки, жито, хляб, безквас, сирене и яйца. И така, да се върнем на самия празник, местни заговезни. Предполагам, че етимологията на името е повече от ясна. Тя идва от основното обредно действие в този ден, а именно заговява се с месо. Празникът поставя началото на подготовката за великденските пости. В самия ден на местни заговезни за последно се реди богата трапеза с местния стя. Варена кокошка, свинско с кисело зеле, свинско с булгур или нахут, сърми с месо, баница с животинска мазнина, мас, краве масло, баница с месо. Днес ще ви покажем как в село Козаревец приготвят сърми с кълцано месо. Бихте ли се представили за нашите зрители? Виолета Кинова се казвам. Петранка Златиева съм аз. От колко време сте в пенсионерския клуб, преди да започнем да готвим, да ни кажете? В пенсионерския клуб съм от 96-та година, като започнах тук уредник на клуба. И оттам се свързах с певиците и така ходихме дълго по представления, с много награди имаме и така. Тук съм в клуба най-редовно, вторник и четвъртък сме се тук и изпълняваме такива много неща. Сега ще ни готвите и това е едно местно ястие тук, което е от вашия регион. Може ли вие да ни го представите? Да, ще готвим днеска сърми с свинско месо, не с кайма, кълцано свинско месо, понеже през зимата почти всеки си има прасе и си приготвяме 1-2 пъти в месеца и по-често сърми. Това са местни гозби от баба, от майка, от аз ги приготвям много често. Децата ми също ги готвят. Първо слагаме олио или мас в съд, в който ще запържим най-напред месото, защото то по-бавно се готви и да хвани истинския вкус. Месото е, както се вижда, тлъсто. Трябва да бъде надребно нарязано, да може да се изпържи и да се свари заедно с всичките продукти в сърмичките. Пикат се в фурна, аз да ги приготвям, ние в тенджера. Слагаме месото, вземаме малко сол и прибавяме към месото, да може да се овкуси както трябва. Те и листата са кисели на зелето, така че се ограничаваме малко с солта. След като се запържи месото, ще прибавим на кълцания лук, който сме си приготвили. Прибавяме лука, който е по-твърд от другите продукти, да може да се забържа заедно с месото. След това прибавяме чушка, нарязана също на дребно, които са всичко и произведено в Козарско землище, в нашите градини и в нашите стопански сгради
Сега прибавяме чушките, които са също нарязани. Готови. Ето. След това прибавяме морков. И като се запържи моркова, чушката и лука. Сега прибавяме, след мъничко, като се запържат зеленчуците, ще прибавим и ориза. Според някои кулинари ориза не трябва да се мие, защото се е губила скорбялата. Вие какво ще кажете? Ами аз се го мия. За по-сигурно, тъй сме свикнали, наистина съм чувала от големи готвачи, които работят в кухня, че не мият ориза, да може да се получи по-гъста сместа, течността да бъде. Сега като се запържи хубаво, прибавяме червения пипер. И на лъжичка, може, зависи от вкуса. Слагаме червения пипер. И после наливаме топла водичка, да може се надуе ориза, да поеме част от водата, по-лесно се завиват сърмите. В какво съотношение е водата към ориза? Пак ли едно към три? Зависи като заври в съда, в който го пържим. Аз специално се доливам водичка, да може да се надуи хубаво ориза, да е почти готов. Сега ще чакаме да заври, да може да набърне ориза, течността да се поеме, и тая течност да се поеме от ориза. И после ще прибавим чубрица, черен пипер, които са характерни за сърмите. Докато чакаме да ми разкажете малко, знаем, че вие сте големи кулинари тук, какво интересно се случва около вас? Ами в нашия пенсионерски клуб има певческа група, има и кулинарна група. Кулинарната група, в която участвам и аз, 6 години ходим да готвим на Петропавловския манастир при Ути Бачваров. Помощници сме му, по 3-4 дни готвим с него. След това сме ходили на Рожен да готвим, ходили сме на морето да готвим с други представители и свършим нашата се работа. И ни пеят, други готвят. Вие какво научихте от така големи готвачи и големите готвачи какво научават от вас в готвене? Ами те просто има едно разбирателство между те, с които ходим с тях. Питат какво можете, как можете. Те предлагат някаква манджа, която правили сме сърми, пълнени чушки, пили с лук, печени пилета, всичко каквото искат. Агнешко месо много се готви на Петропавловския манастир. Готвим манджа от региона, нали? Не готвим, има се отделни, които готвят кебабчета и кюфтета, ние готвим пълнени чушки, сърми, пилешко, агнешко, с ориз, с зеленчуци, с каквото пожелаят, но местни тук наши манджи готвим. А също нашата кулинарна група ходи ми на 22, 23, 24 септември, имаше празници в София. Също бяхме поканени и най-важното, което беше, че сме, нали, възрастни, можем да месим, можем да точим, можем да правим. Просто да ви кажа, в София сме правили по 2000 мекици да черпим. То естествено носят с тесто, с наше тесто, но ние не успявахме да замесим толкова тесто, да може да редяха се на опашки и възрастни хора като нас, просто и кабе, дай на мекичка само за внучето да има. Просто в нашия район, не вярвам да има такива, ама софиянци са много, и чакат, накрая се принудиха с готово тесто, и едната пържа, другата точи, другата разтегля и на опашка имаше дори тяхни хора да продават. Такъв наплив беше. И лойме вкусни. Така, да, вкусни. И така, че ни си ползваме кухнята, готвим, ходим. И това е. И ви оценяват най-важно. Е, щом наканят 5-6 години да ходим постоянно и наканят и на други места, изглежда се представяме добре. Аз вкъщи го оставям даже настрани без да е на огъня, но сега ще го бъркаме малко повече, да стане по-бързо. Да поеме, да може да се завият лесно сърмите.
А самите зелеви листа трябва ли да се изцеждат предварително? Аз лично, като направим зелките в бидон и когато стане зелето готово, се изваждам зелката и големите листа ги отделям. Жилката, която е дебелата, самага и се ги подреждам по 3 по 4, навивам ги на рулце и в буркани. А вътрешното, което е средата на зелето, го накълцам отделно и то в буркани. Зели са свинско месо. След това листата се ползват за сърмичките. Така че всичко се оползотворява, не се унищожава нищо. А как си слагате зелето в бидона? Каква е рецепта тук по Козаревски? Аз лично го слагам в бидони. Слагам си 9 зелки, които са много големи. Купувам ги от местен човек, който знае, нали, че искам големи зелки, да може да се отделят големи листа. Заливам го с вода на 50 литра, килограм и нещо сол, зависи от вкуса. Като вземеш да претакаш зелето, пробваш саламурата или зелевия сок и зависи, или слагаш сол, или слагаш вода, да можеш да го нагласиш. И когато вече е готово, всеки ден се вади по една кофа от щурака на дъното на бидона и се обръща някъде около седмица, се прави тази процедура. След като е готово, затискам го с капак, с камък, и отгоре на бидона се прикрива вече с капак или с някаква кърпа. Нещо, което да не се праши, да не се замърсява. И вече когато стане зелето готово, тогава се го приготвям. Сега сърмите са ми готови листата, съм ги извадила от буркана и зимата почти нямаме работа. Да. Ориза вече е поел? Ориза вече е поел. Сместа е доста гъстичка. Сега трябва да прибавим малко домати, което е за вкуса слага. Ще сложим толкова, колкото да не стане много пак рядко. И ще охлади още малко сместа, разбира се. След това се прибавя чубрица, която е най-добрата подправка за сърмите. Слагаме повече чубрица. След това слагаме черния пипер. И черния пипер. Объркваме също сместа. И почваме да завиваме. Сега съм се приготвила, както казах, листата. Ето, готови са. И съм избрала само тънката, хубава част, която може да се завива. Махнато е жилката, както му казваме, или дебелото на... Сега първо загъваме от средата, после обръщам листа на така, после на така и то става като джоб. Навивам сърмичките и ги слагам в тавата и продължавам с другите листа, докато се свършат или докато се напълни тавата с сърмички. Само печени или могат така да се приготвят? Някои го готвят в тенджера, като слагат отдолу задължително някаква или чиния, или някаква подложка, защото залепват сърмите. След това отгоре трябва да се сложи също по-дебела чиния или пак по-тежък капак. Като вземе да ври самата сърма, тя се надува и понадига. И остава водата, на сухо остават сърмите, зато и трябва да се да се подложа, се затисни с някакъв по-тежък капак или чиния. А като са печени? Като са печени, заливам ги с водичка да покрият. И понеже сместа, както виждате, е готова, почти, месото е изпържено, ориза е набъбнал, почти готов е, като го опитам на вкус и усещам, че ориза е мек. Това значи, че му трябва съвсем малко да се сложи във фурната, около 40 минути, не съвсем малко, да може да се запече, да може да се свари ориза, да се свари месото.
И след това в тиганче запържвам малко брашенце, малко червен пипер и заливам отгоре. С какво е хубаво да се гарнират сърмите, като седят или така просто могат да се сервират? В дома, например, сърмите ни има винаги супа някаква, чорба ли, супа ли, зависи каква е. Сърмите са си сърми, трошиката си трошика, супата си супа, отделно има и мезе, естествено. Защото младите може могат да готвят, може могат да точат, ама обичат си да има нещо кълцано. Сега сърмите сме ги завили с моята помощничка и трябва да ги залием с гореща вода, да ги сложим във фурната, да се изпекат. Гореща вода слагаме, защото по-бързо да може да протече процеса. Ако е студена, плюс топлънката ни е топла. Желателно е с топла вода да се залие. Сега заливаме с топла вода. И се слага във фурната, се пече. Сърмичките са запечени, сега предстои финала? Сега предстои финала, ще запържим малко в олио брашенце, да може да сгъстим самата смес вътре, водичката, която сме заляли. Наливаме олио. След това слагаме брашенце малко. Трябва да придоби малко жълтеника вкус, да се разбърка хубаво, да няма топчета или нещо друго, да бъде гладка сместа. Сега вече брашното се е разтворило хубаво в мазнината, нямаме топчета или гранули. И прибавяме малко червен пипер. Червения пипер, след като се прибави, трябва да се дръпне от огъня. При положение, че се придържи много, той потъмнява, става пригорял, горчив и не е добър на цвят. Това е важно да се знае. Това е важно много да се знае, защото и не е полезно да бъде припържено и не е красиво. Сега готовата мазнинка, поливаме отгоре сърмичките, да добият добър вид, добър вкус. И така нашите сърмички са готови. Готови са за разпределение на хората, които са направила съм доста, за повече хора, евентуално ако дойде някой гостенин, да не се изложим. И така, това беше приготвянето по-козаревски и по-български направена сърма. Сега остава да, нашите зрители да си запишат рецептата. Сърми. Необходими продукти. 500 грама свинско месо. 500 грама ориз, 1 морков, 2 глави лук, 1 чушка, 1 чайна чаша домати, 1 чайна лъжичка червен пипер, 1 чайна лъжичка черен пипер, 1 супена лъжица чубрица, 1 супена лъжица брашно.
традиция, малко преди вечеря на местни заговезни, младите посещават кръстника и родителите на булката. Носят се дарове, варена кокошка, обреден хляб и вино. Вечерта на самия празник цялото семейство се събира и заговява за последно с богата на местни продукти трапеза. В седмицата след местни заговезни църквата разрешава консумацията на много сирене, масло и яйца. Днес в фолклорна трапеза ще излучим една рецепта с много сирене, масло и яйца. Досещате се, следва да приготвим и погачата за празника. Заповядайте с екипа ни в село Ценово. Кажи сега първо какви продукти са необходими. Първо са необходими 1 кг брашно. 1 лъжица сол, 1 лъжица захар и 1 лъжица олио слагам, когато замесвам. И 5 яйца. Изчупвам яйцата, двата жълтъка ги отделям за подмазване, но отгоре над питата, когато я източа вече. Да я подмажа, да се мята в фърната. И олио за подмазване на тъбата и сирени. Туи е то, за туи. Ами добре е да започваме тогава. Започваме и млякото. Какво правим първо? Първо слагаме маята. Колко мая? Едно топче мая. Купченци дето се продават. И я размиваме в хладка. Разбиваме я бъде. Направо студена вода я разбивам. И я разбърквам хубаво, нали, да се... да се такозя. И... тук съм се сложила солта, захарта, всичко. Защо трябва да се разтвори маята? Ами, защото тя иначе не може да такозе, да се разтвори, защото как се омислиш? Тя ще отиде по бързното. Но пови ще стане. Слагаме и олиото. Домашни яйца ли са това? Да. Ти си гледаш кокошчици? Собствени си. Какво трябва да се хранят кокошките, за да бъде жълтъка на яйцата им хубав жълт? Аз ги рана моите кокошки само с жито. И ми носят всеки ден. И не са претенциозни? Не са. Виждам, че яйцата са хубави домашни. Вече сложи яйцата. Какво следва сега? Сега почвам да го бъркам, да го меса. Говориш ли му нещо, докато го месиш? Не му говоря нищо. Чула съм от бабите едно време, че е така баят му, за да бъде вкусно, да се надигне. Може. Аз му бая с ръцете си. Кой те научи да месиш? От моята майка съм се научила. Тя много пити печеше и ни от нея си са научили. И на кого си предала това умение? И аз имам дъщеря, и на дъщеря имам. На нея я предавам. Унуките и малки още. Да добавим и, че брашното трябва да бъде предварително пресято. Да. Като имаме рак, всичко може да прави. До това ли опира всичко, до мерак? До мерака, тая има желание, любов да има, за го напраша. Какво правим сега? Вече доста поел от брашното. Сега поел от брашното, сега го обръщам на масата и почвам с ръце да меса. Много ли трябва да се меси? Ами, аз съм любана, че меса и бия 100 пътя. Като козунака. Бия сега 25 пъти
и пак почвам да меса така. Па меса и пак бия 25, туди стане 100 пъти. Тестото е умесено, би го 100 пъти. Какво сега следва? Сега ще срежа на 2. И след това ще го срежа на 6 парчета да стане. И го правя на топчета и почвам да го меса. Да точа вече. Ами добре, хайде. Вече са готови топчетата. Трябва ли да престоят малко, за да се отпусне пак след премесването? Няма. Почвам веднага да туча. Готови са веднага да туча? Да. Не толкова манички липити се правят? Няма. Сега ще ги налепа и ще туча голям лес. Какво следва сега? Какво ще правиш? Сега ще ги мажа и ще ги залепям. С какво? Три. Ей го сега. С какво? Солю. Солю ги мажа и ги залепям така. Мажа пак отгоре и залепям това отгоре. И започвам отново да се точи. Я почвам да точа големия лис, като се сточи солим сиренето. И тогава ще я навиваме. Колкото тавата ли трябва да бъде разточена? Не. По-голямо малко. Готово ли е вече? Готово. Какво следва сега? Сега следва солим сиренето. Сега ще го намажем с малко олио. За да се отпусне ли се прави това? За вкус. Богато слагаме сирен. Да. Сега? Сега почваме да навиваме листа с сиренето.
Сега подмазваме тавата с олио. И след това ще редим питата тук в тавата. На каква температура трябва да изпече? На 200 градуса. Пече я 1 час. Не. Като мит на питата и тогава се уключвам върната. Сега почваме да редим питата. Изправени парчета. Изправени парчета. Питката готова вече и я оставяме да втаса 1 час да напълни тавата. Като напълни тавата, вече я подмазваме с жълтъчът отгоре и я мятаме да се пече. Аз я пече на 200 градуса. 1 час. Добре. И отгоре я посолявам с сусам, когато я подмажа. Пече се с сусама? Да, с сусама се пече. Ами добре, да я слагаме да се пече тогава. Слагаме да се пече. Питата вече е опечена. Печена, готова. И пожелавам всичко хубаво и млади, и стари да са живи и здрави. От здраве не се отърват никога. Благодарим ти, Лелю Петранке. Нашият екип също се присъединява към това хубаво пожелание. Всички от вас, които гледаха как се приготвя тази пита с сирене, нека сега си запишат рецептата и да опитат колко е вкусна, да зарадват своите близки за празника. Пита с сирене. Необходими продукти. Брашно 1 кг. Мая 1 купче. Яйца 5 броя. Сирене 200-300 грама. Олио 2-3 супени лъжици. Сол 1 чайна лъжичка. След като приготвихме и хляба за празника, сега държа да ви кажа, че след местни заговезни до Велик ден следват строги хранителни и духовни пости. Тук искам и да подчертая, че през тези така наречени сирна седмица се устройват и последните големи народни веселби. Да се повеселим и ние!
10-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисаря България. 2-6 юни 2022 година. Стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма, ще представят фолклора на Балканите. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2022 година очакват победителя в надпреварата. Заповядайте! 29 юни, 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви класни и завладяващи изпълнения, високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! През 2022 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 19-то издание на събора ще се проведе от 31 август до 4 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Следва редовната ни рубрика «Етнонаходка». Днес главни герои в нея са певиците от женска певческа група към Народно читалище Христо Ботев в 1928 сел Говедарци, община Самоков. Ръководител на състава е господин Иван Машов. През фестивално лято 2021 женската певческа група беше участник в международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море, традиционно провеждан в град Китен. Следва две песни и интервю. Насреща и момче леле са шарено конче. Паси на момата, потиом говори, паси на момата, леле, потиом говори, паси на момата, леле, потиом говори. Ja mi dodaj mome od studena voda, ja mi dodaj mome lele od studena voda, ja mi dodaj mome lele od studena voda. Mene mi je mama rača poračala, kogo ne poznavam lele voda da ne davam, tebe ne poznavam lele voda ti ne davam. Здравейте, ще ви помоля първо да се представите. Казвам се Спаска Костова, организатор и ръководител на женска певческа група към Народно читалище Христо Ботев, село Говедарци, община Самоков. Какво ви доведе тук в град Китен? Ами, може би, любовта към народните песни, обичаи. Стараеме се да запазваме тези песни автентични, да ги предаваме на поколенията. И любовта към, наистина, към народната песен. Втора вечер сте в атмосферата на Еврофолк Черно море. Какви впечатления успяхте да съберете? Отлично организиран фестивал. Ние не за първи път участваме. Участвали сме в фестивала в Велико Търново, в Жива вода Хисария. Сега сме за първи път тук на Черно море, но страхотна атмосфера, страхотна организация. Възхитени сме от участници, организатори, жури, от всички.
Нека да разкажете повече за фолклора на говедарци, това, което представихте на сцената, защото то наистина впечатлява. Ами, постарахме се да представиме част от фолклора ни, от различни песни, както сватбарски, така и жатварска песен на хором. В говедарци има смесица между македонско и шопско, не сме точно шопския край. И затова някъде се преплитат и мотиви от македонския фолклор, защото сме на границата в Рила планина между шопско и македонско. Благодаря ви за това интервю и за участието тук тази вечер, както и предходната. Бъдете живи и здрави, когато имате възможност, заповядайте от нас. Благодаря, с удоволствие ще участваме в вашите фестивали, защото организацията наистина е страхотна и отлична. И аз благодаря. След рубриката Етнонаходка и участието на певиците от Самоковското село Говедарци, сега следва финала на днешната ни среща. Ще го поставим с варненски танц, хореография Стефан Стефанов, музика Коста Колев. От мен и колегите, с които работя, довиждане до първата седмица на март. Бъдете здрави!